път ви помоля да си оставите въпросите отдолу под клипа. Да, ето и някои, които избрах. Буби пита коя ми е любимата марка кола. Харесвам Audi. Защо? Защото има Quattro, която е най-добрата система за вене за 4x4, защото имат най-добрия комфорт, който могат да предложат за най-добрата цена и защото са готини. Щопаме. Дяката пък от своя страна ме пита каква ми е мечтата. Мечтата ми е да имам трабанче с турбина. Розовско. Ерма пък ме пита каква музика слушам. Рап, чилаут, каквото дойде, комерциална работа. И Бионсе. Примерно. Паус парти. NR Music ме пита, има ли истинско приятелство изобщо? Пич, няма истинско приятелство, има истинска използвация. Тук мен мога да се види нещо такова като приятелство, но пак опираме до някакви финансови интереси. Люкис 8 ме пита дали ме дразни Хикен Штикен. Дали ме дразни Диди? Леле, направо качам като му видя. Хей! Не чак толкова. Кой да кажа? Кой да кажа? Кой да кажа? Бънишер Долна чертичка 9.5 ме пита с каква скорост се движи ръката на човек докато кове. Брат, 45 км в час. Тилау what the fuck ме пита бих ли правил секс с мъж за 4 милиона. 4 милиона какво? Захарни кристалчета, сапунчета, доларчета, левчета, евро, датски крони? Разбира се, че не. Терикат ме пита 3 неща. Първото е как реших да снимам влогове. Е така, просто гледах разни влогари в YouTube, после гледах малко в VBOX и що па не. Втория въпрос е какъв ми е любимия стил музика. Ретроспекция, малко въпроси назад и ще разбереш. Ако имах 1 милион, какво щях да направя с парите? Ако имах 1 милион, щях да дам 70% да построят дом за сираци. Като лично аз ще следя разходите по този дом за сираци, да няма лева ръка десен джоб. А с другите 30% сигурно ще си направя собствен бизнес. The Prodigy обаче ме пита кой е най-добрият влогър според мен. Много ясно, че аз. Не беше глупо. В смисъл, влогърите са най-различни, са много и не съм само аз и не мога да кажа кой е най-добър, защото всеки прави някакъв негов си влог по собствен си начин и собствен стил. Хикен Штикен е забавен, Баев е комедиант, Вени е драма, Емо е basic casual неща, Емил Конрад е да не коментирам и Лодева. В смисъл, всеки е различен. Хикен Штикен е най-добрият му стана между нас. The Prodigy още пита какво мисля според мен за тъпата издънка на Първанов по време на новогодишната вечер и неговата реч. Бич, Първанов не е президент и не знам какво да мисля за него. Но Плевнелиев не е виновен, че този, който му е правил скриншотовете за PowerPoint презентацията, която гледахме по БНТ, е толкова наумен и тъп, че да не мога да намери някаква снимка от България. Все пак на президента му пишат нещата, а не ги прави той. Нали? Има малка разлика. Ту24 ме пита. Дали оплешивявам? Не. Само малко. Нещо краката. Ако искате, може да се абонирате за канала ми тук. И моята прекрасна Facebook страничка, която е тук долу и се надявам да ви хареса. Беше от мен за днеска. Аре, чао! Тапа!